Най-страстната ми целувка беше с Енрике Иглесиас. И съм имала връзка с кмета на Лугано. То да беше само с кмета. Казвам се Ивана Тихина и живея от 27 години в кралство Монако. Не съм израснала в България. И то се личи. Баща ми е българин, майка ми е екзотичен микс между унгарка и испанка. Преди Монако съм живяла в Испания, Швейцария и Дубай. Моят личен кръг приятелство е като Фабио Бриаторе, като Силвио Берлускони и най-страстната ми целувка беше с Енрике Иглесиас. И съм имала връзка с кмета на Лугано. То да беше само с кмета. В Монте Карло има много класа, много буржуа и винаги съм искал да бъда част от тази класа. Аз съм. Впрочем, обожавам шкембе чорба с много чесън. Знам много тайни на много известни личности, но и много скъпи. Винаги съм била много амбициозна, с много голяма харизма. Ясно ми за какво си мислите, но винаги съм с голям труд постигнала моите неща. Не с нещо друго. Big Brother, нека този плезир да започне от сега.